Разговори с партиите в 51-то Народно събрание започват от ГЕРБ-СДС. Това съобщиха от партията. На срещите ще бъдат обсъдени общи политически действия в рамките на новия парламент. Разговорите започват утре, като първи с представителите на най-голямата парламентарно представена коалиция ще се срещнат от БСП Обединена левица, последвани от Има такъв народ. Срещите ще се провеждат в сградата на Народното събрание. Те ще бъдат водени от Бойко Борисов, заедно с Рая Назарян, Томислав Дончев и Росен Желязков. Вчера лидерът на ГЕРБ заяви, че евентуален кабинет може да има само с участието на ППДБ, БСП и ИТАНА.